senin sevgi. Geliver geliver hizaya geliver, doldursun yüreğini sevgi. Geliver geliver hizaya geliver, doldursun kalbini sevgi. Geliver geliver hizaya geliver, doldursun yüreğini sevgi. Geliver geliver hizaya geliver, doldursun kalbini sevgi. Бърза да отиде на работа, иска да даде дара си. Таирчо, комшия и брат в Господа, дарява 100 лева, да е жив и здрав и Бог да го благослови. Демо Тусан Будбаро, песента на Снежа Мангала оправо. Къде е чанта? Аз съм на работа от приятеля на Зета. От приятеля на Зета, Али, благословен и силен мъж. И той е на работа, бърза, не мога да остане. Господът те благослови, брат, ще те благослови с една хубава песничка. 70 лева даде, Али. Бог да го благослови. Къде е песната? За твоята любов звездите разказват за твоята красота. Обичам те, Исусе. Сърцето разказва, Боже мой, и за твоята любов. Господи, пази синовете си от този свят, Исусе мой, да ни вършат грехове. Господи, пази синовете си от този свят, Исусе мой, да не вършат грехове. Господи, пази децата си, Боже мой. Айде, Петре. Айде да видим, елаш, елаш, идвате към насам. Ама добре щеше да бъде кръстичката, на това чантичката да не се изморива. Едно столче да те сложим ли? Така, добре ли е? Здрасти. Така че извинявайте ме, не ви познавам имената си. Петре! Тук е кръстника, кръстницата. Държи пачка в ръцете си и се доближи до мен, почва да ги брои 60, 80, 100. А то Алапса. Салко, Бог да го благослови, за сега ми изборя 100 лева. 200. 300, Бог да го благослови. Да го поздравим с една песничка. 400. Някаква весела песничка за Салчо, Бог да го благослови. Помазаният кръстник. 400. Айде! Славете Месче! Слава! Самотен бях. Самотен бях на този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. Но сега разбрах, като безсмислен на живота ми. Самотен бях на този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. Великият Господ, наистина без Него сме самотни, но когато идва Той, променя животът ни. Останахме в 400, 500, 600, 700, 800 и продължаваме пак с една благословена същата песен. Самотен бях, без Него сме самотни. Славете
800, да ни избъркали цифрата. Останахме в 800. 900. 1000. 1100. 1200. Дали-на-на, дали-на-на. Айде! Еха си винаги къде подемел. Много пари имаш. Слава ти, Исусе! Veja, ka si vinaги кодел, кана остане. Veja, ka si vinaги кодел, кана остане. Ajaraf meledes, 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 varvale. Варвале си няма, да влезте. 1200, продължаваме от същия знак. 1300, 1400, 1500. Хиляда 600, 1700. Продукувам живота си да бъда песен на радост. Продукувам живота си светлина. Продукувам живота си да бъда песен на радост. Продукувам за живота си Нека нова песен да звучи в мен. Песен на любов, радост и нека нова песен да звучи в мен. Песен на любов, радост и 1700. Да не избъркаме цифрата. 1800, 1900 и 2000. Бог да благослови кръстника, да е жив и здрав и Бог да го помаже. И седмо да даде сила да ходи по неговите пътища. Айде последно, 2000 лева от Салчо кръстника. И от жена му... Алелуя! Сабричка. Бог да я благослови. Айде, айде! Назета сестрата, това вашето ли е? Само така е дева. Той е бъдещия. Айде, 2000 лева, само тук е вела. Едно индийско добрат. Небесно царство ме те служина. Айде! Слава на Лески! Слава на Лески! За тебе гласуваме! Само тук е делба, само тук е делба. Не въздава, тук ме молинава. Тук ме
Добре, така че сме много хора, да се редуваме. Сега пристигна тук майка ли, главните виновни за тази сватба. Бог да ги благослови, добре сте дошли. Гошо и Седев, добре сте дошли, Бог да ви благослови. Да скарваш сега, да скарваш да ги изброиме. И трябва да сброиме нещо. Цифрите да броиме. Това че са? 100 от Гошо. 200. 300, спирай! Охо! Продължаваме с цифрите. До тук сме 300, 400, 500, 600, да е жив и здрав бащата и продължаваме делиме! Хайде! Слава! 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 Благословени от Господа и чакаме да продължаваме, така че държиме здраво чаткаче. И чакаме. О, красивата майка идва. От 20 години съм вдовица. Аз съм лелята на зетя. Се дава 100 лева. За двете млади. Вдовицата, лелята Джейлян, дава 100 лева да си благословена. Една хубава песничка да ти удраме със смея да играеш. Хайде! Майко, Бог те благослови. Да, чакаме, кажете си имената и връзката. О, дойде тук един хубав манекен. Красив. От Братовчеда. С сините очи Кадир. Красивия Кадир. Сега от семейството. 100, 200, 300 от Мари Юсто Кадир. Да е жив и здрав. Давай!